Да. Способен бил. Изучава се. И той сетне с румънката се развеждат, взема една друга. И тя е българка в Букурещ. Да. От нея раждат момиче и момчега лева имат. Да. И той ги кръсти, един е Григор и неделя. На баба. На баба, бе. Ама тя не му е истинска баба. Така. Тя го е намерила. Неделя. Да. Кръсти ги там. Не на баба, на майка си и на баща си. Да, кръстил ги на тях. На тях. Те са му родители. Той е Григор. Майка, баща му и баба Неделя и дядо. Да. Като баща ги е приел. Той като син са имал, човек. Да. И кръщава децата си Неделя. Той е. И къде са те децата му се? Като се разбутали с нас Рума, където и на шефа. Да. На шефа, знаеш, на кмета там. Да. Който намира се с тази българка. Аз като ходим в Румъния, квартала се казва Кой квартал? В Констанца ли? Дето живей. В Констанца? Да. Къщичката му малинка. Вътре две стаички има. Хубава печката, да кажем, с една печка отвънка като соска. Тук една тръба. Тук го направя кюмбет. Кюмбет с такова кал и камъчки, там туклички. Да. Направя. Сета станал модерен. Въргат той, прави го модерен кюмбет. Догоре. Да. Догоре и тръбата излиза отвънка. Да. Нали? Да, бе. Тази печка с една такова. Оттатък се топи, там пали. Тогава с дърва имало много. Да. Шума. Такова. И като хода ви, тук направя в една такова едно бордече, тук както къщата. Даже той вика, българци каза, като направят една голяма къща, правят един бордей, да си гледат къща. Кое да гледат? Да си гледат къщата. Да. Пък там нашите българи, баба или мамини там, снахите, те не носе беле. Такова. Кото каже баба, тър без да възразяват. Всякой си знае работа. Ти той ще направиш, ти той ще направиш, ти той ще направиш. Те много хора се събират. Много хора са. Хубава, те, той кръчманен бил. Кръчманен станал. Кръчма, ресторант. Да. Кръчма, тя тук, като идват и от дядо Стефанови, да излизат и втората пресечка къщата, тя било най-напред фурна и две стаи имал, Чичо направил две стаи и фурната е разваля и направя кръчма с вънкашна врата. Да. От тук вътре има бакалия, такова с магазинчи и магазина има врата вътре. Оттам носи сервира на... Да. Пие. Тогава си норави цуйка, ракия. Още едно нещо си кажа. Армасара, румънец, той е полски. Армасар му е викат. Като се напил, посегнал да би Чичуденчо. Кой той? Чичуденчо, Шивачева на тати брат бе. Да, най-малкият. Там братята беле. И? Тати каза, дръжте го бе, мамката му да има. Да. Набиват го хубаво. Армасар. Не да го убиват, набили го хубаво. Той, който натирали го, отива, затътрал се при шефа. И казал, че той те ма смаза, бие, защото бие, той лъжи за какво са го били. Шефа идва на кръчмата.
Чичо веднага праща Чичои да дойдат. Шефа каза, че кой го бие? Не, бие ми го, защото псува на майки, на псува на майки. Денчо. И тогава Чичо Матея рекал, едно прасе живо ще дадем, едно ще заколим. Чичо събира се, заклават прасето, фащат му едно прасе и го дават на шефа и готово вече, оправено. Подкупя ли го? Армасара остава бит. Бит. А какво значи армасар? Полския, който има. Дето и бит, бе. Ама той какъв е? Чубанен ли? Какъв е? Полски. Мираджия, бе. Какво прави? Варди мерата. Варди мерата. Да не крадат. Да. Той краде. Значи, на тази снимка твоя дядо и твоята баба по бащина линия. По бащина линия. Това са родителите на дядо ти Георги, на баща ти Георги. Тати Георги, кръстен на дядо си. Григор Георгиев, на баща Григор Георгиев Стоянов. Да. Се казва дядо Григор. Да. Те са трима братя. Дядо Стоян, дядо Григор и дядо Стефан. И имат дъщеря. Дядо Стефан е моя прадядо. Да, така. Дядо Стефан. На баща ми е дядо, на мене ми е прадядо. Да, на чичите на дядо Трифон е дядо. Значи на баща ми е прадядо, на мене ми е прапрадядо. Не, бе. Дядо Стефан? Дядо Стефан е... Баща на дядо Трифон. Дядо Стефан е... Дядо Стефан е... Дядо Георги. На баща си. Баща им се казвал Георги. Не, бе. Чакай, бе. Дядо Григор Георгиев. Тати се казва Георги Георгиев Григоров. Да, тъй се казва. Дядо Стефан се казва Стефан Георгиев Григоров. Стефан е брат на баща ти. Да. Точно тъй. Значи, вие с дядо Трифон сте първи братовчеди. Втори. Нали братя, бе? Тати и дядо Димо, баща му на бати Трифон. Значи дядо Стефан Симба. Да. Дядо Стефан е дядо на дядо Трифон. Дядо Стефан има тъй. Димо, Стоян и Андрея. Да, Чичо Андрея. И той дядо ти се пада. Татко тъй му вика, бе. И Леле Мита. 4 деца. 4. Леле Мита я дават в града. Да, разбрах. Чакай се. Те богати много. Чакай. Значи, дядо Стефан е дядо на Трифон. На дядо Трифон. Дядо. Дядо Стефан е прадядо на татко. На мене значи ми е прапрадядо. А дядо Стефан е брат на твоя баща. Не, бе, сега, бе. Дядо бати Трифон. Чичо Димо са първи братовчети. Кой Чичо Димо? Не, двама братя. Няма, бе. Дядо Стефан. Дядо Димо. Дядо Стоян. Дядо Андрея са братя. Да, бе, братя, ама аз ти говоря не за Димо, за Стефан. Дядо Стефан. Стефан и Григор са братя. Братя и дядо Стоян. Стефан и Григор. Горчето. Трима братя. Трима братя са и баба Пауна. Те четиртяхто са деца на дядо Григор и баба Неделя. Деца. Сега. Там тъй. Дядо Григор, дядо Стоян, дядо Стефан. Брата, те са родени. Не, дядо Георги, бе. Дядо Стефан, бе, на дядо ти Димо. Баща. Стефан е... Баща на дядо Димо.
Стефан не. Дядо Стоян, дядо Стефан, дядо Григорий и дядо Стоян са братя. То на снимката, дето е. Те са братя. Да. Имат синови тъй. Тати има най-много. Тати, Чичо Матея, Чичо Митио, Чичо Денчо, Чичо Андон и Чичо Григор. И Стоян. Денчо. Иван Гасито? Чакай, не дей бърза, бан, не бърза, слушай ме го сега. Тати, Чичо Матея, Чичо Митио, Чичо Денчо, Чичо Андон и Чичо Стефан. Чичо Стефан бил кавалерия. Да. Кавалерия, купуват му кон и там служи, усава коня служи заради него. Да. Той си на село. Тъй. Хубаво, като се уволнява, присудил се там, нали, правят учение няколко месеца. Да. Присудил се. Да. И, корем, като се върнал. И те рекал, той му развит пъпа. Слагат го на той, соплят гърнето, слагат фитила, то гърне опъва, пукат му червата и умира. Той умира и Ерген. Чичо Стефан. Да. Най-малкият. Как папа ще се развържи, бе? Той умира като Ерген. Да, бе. Поколение няма. Леля Злата е родена, дядо като го убил от Балканската война, на другия ден родена. Да. Тя го даде този дядо Григор, убит на 14, тя на 15 ноември е родена. Ама 12-та година. Да. 12-та година. На Чичо Матея, големия му син, той има висше образование. Военно-морското училище. Той е бил в Япония посланник. Да. В Румъния, той е бил на корабите. Там такъв голям човек. Да. Най-големия, той командва там корабите. Тъй. Добре. Бати Горил прави рожден ден. Събра на тука в читалището. Кой този бати горе? Горе на Чичо Матея, този, ето има висше образование. Да. Чичо Матея има бати Григор, Митио и Матея са близнаци. И този Христо. Христо е кръстен на Чичо Матея, на Чина Матейца, Чина Велика тя. Да. На баща и на името. Ясно. И той умира. Той умира като Ерген. Като Ерген умира. Mm-hmm. Той е. И след Леля Злата, Йоан Ангасито. Леля Злата, тя е най-малката. Да, и Йоан Ангасито ли изпусна? Най-голямата е Леля Мария. Тя женена най-напред в Смолница. Хубава при 16-та година, като ги откарват, тук 16 българина и двама турчана с колити. Натоварват ги, румънците ги карат Крайова. Чакай да питам нещо. Чакай, ще кажа. Такова им обещават, ще ги върнат. Те са избали по някои, те са посъмнили малко. Не могат да избягат. Като отиват там, да слязат от колите. Долу. И ги грабват, до Дунава ги карат пеш и ги затварят в кораба. Държали ги към 2 месеца. Няма вода, няма глад. По манинко такова малига им давали там. Вода рядко. Поизмират доста хора. И тогава вече ги пращат да работят като чараци, като аргати. Аргати на чукоите. Чукоите не им дали къщи. Изкопали метър надолу и метър нагоре бордеи.
8 човека в един бордей. 8 човека в един бордей. Те 16 човека били. И изпукват, умират. Остават 4 души. Дядо Стефан, тати Георги и дядо Добре. Дядо Добре най-големе. И тук на комшията, на байта нас, на агата на Гошо, прадядо му, умира в Русе. В Русе умира като вече 4-мата. Обаждат се да дойдат да го вземат. Той има брат, како учищо Мити. Да. Ама той не отива. Да. Не отива, защото да вземе нивата. Да, по-малко нива да има. Ама то закон си има. Това не бил ниук. Зарават го там 3-мата. Идват тука. Нали, посрещат ги. Там все имат деца, бе. Да. Тати имал тати, Чишондон. Не, тати, Чишбатея, Митио, Чишуденчи, Чишондон, Чичо Стефан. Най-голяма била Леля Мария и Леля Пена. Да. И тогава се ражда Леля Злата. Добре, чакай да те питам нещо. Тъс на снимката не е ли Мария или Пена? Леля Мария, Леля Пена. Леля Мария най-голямата. Добре, бе. Най-голямото дете бело. Не, бе, на тази снимка. На баба. На тази снимка, дете ти я показах. Леля Мария. Според мен не е Злата, ами е Мария. Или Пена. Защото като се ражда Злата, той не е жив. Пена била женана в Рилци. Сульчук. Рилци тук. Да. Оттам имала такова една жена в Симизала. Чакай как се казва, що селова. Симизала. Ще ти го кажа. Та жена имала много нива. Да. Леля Пена има 65 декара зестра. Да. Тук дават, защото тя Рилци, хубава, тя като се ожева в Симизала, Драганова. Да. Като се ожева там, она жена идва тук на тъсна място, Леля отива всяко... Да, разбрах. Отива семейно, отива там. Леля Пена има тъй. Кака момка, бати Тодор, Райничка и Недялка. Недялка Балачева. Тя Балачева се казва. Тя пак жена на мъже от Видинско, в София се намират и се води Балачева. Да. Дигат се във Варна. Да. И Леля Пена, свако Георги като умира в Семизала, зарават го там вече, като умира, взимат я в Варна. Да. Варна там е гледали, нали? Всичките дъщерите, един син имал, това с Тодор. Тодор е бил на сондажа най-големия началник там. Той завършил човек. Да. Как се казва това по... Сондьор. Сондьор. Не е сондьор, бе. Дето намират нафта, бе. Дето ами да го знам как се казва. Както и да е. Както и да е, бе. Той. Значи, дядо ти Григор, коя година е раждан, знаеш? Кое? Коя година е роден? Кой има? Роден! Кога е роден? Да. Забравя. 1800? Защото отива, Балканската война отива към 52 годишен и колко отива? На снимката да е 52 годишен? На тази снимка? Да, в... Та снимка, дето я видя? Не, бе, Балканската война, бе. Добре, бе, 12-та година е бил на 50 години. На 12-та година на 52 годишен. Що изглежда млад, бе?
Или? 52 годишен, тези деца все негови, бе. Тъй. Значи е бил на 50 години. Значи той е роден 1800... 800, тати е 800 и някаква година е роден. Баща ти коя година? Моя баща. Коя година? 886 ли беше, има го на паметника. А той е още по-голям. А пък той... Той 52 годишен, бе. Значи той е бил 1860 година. Някъде. Кой? На колко... баща ти като се раждал, на колко години е дядо Григор? Като отива, тати 886 година е роден. Ама на колко години е бил баща му? Ти казвам, бе, Балканската война отива 50 годишен. Добре, върне назад. Връщам 12, 38, значи 1862 година е роден. Тогава си е роден. Добре, айде, спирам филма. 52